Здравейте на всички, аз се казвам Мадрен, това е каналът Адриан Плей и знаете, че обичам да правя ни по-така различни клипчета, в смисъл когато излезе някоя яка безплатна игра, да направя клипче и да ви кажа, за да знаете в случай, че не сте наясно какво става и нямате такива сайтове и така нататък. Та, в този случай е излязла една много яка игра, Total War Saga за Троя. Значи аз съм голям фен по принцип на поредиците на Total War, както може би ще видите от игрите ми, вижте. Имам Total War, Rome 2, Attila и Warhammer 2, последната е версия и съм страшно доволен, аз много обичам такива стратегически игри. Да, в момента за 24 часа играта е пусната безплатно, както виждате вече ми е в колекцията, така че който все още я няма, да тегли задължително, игрицата е много хубава. Мисля, че са разбити на няколко, обичате такъв тип игри. Ако имате изтеглен Epic Games, влизате в профила си, отивате, теглите и ви остава в библиотеката завинаги, казвам завинаги, за да няма такива въпросчета, завинаги ли се остава, да, завинаги се остава, но само в тези 24 часа, пичуе, само в тези 24 часа. Ако нямате изтеглени Epic Games, отивате в Google, пишете Epic Games, натискате и то веднага ви отваря, натискате вземете я безплатно, влизате във ваш профил ако нямате и готово, същия, по същия начин, ето. Даже натискам да я взема, обаче ми иска профил. Така че вие ако имате профил, директно я взимате. Та в това кратко клипче даже сигурно няма да има минута-две, това исках да ви кажа, пичове, знаете, че обичам да го правя. Взимайте я, утре в 4 часа приключва офертата на тази невероятна игрица. Така че взимайте. Дори да не я играете, по-добре да има в библиотеката. Както стана с Ark, с GTA, взимайте ги, нека си ви ги има в библиотеката. Все пак са безплатни. Така че, надявам се това клипче да ви е харесало. Ако искате, се абонирайте за канала ми, ударете по един мощен палец, коментирайте и до следващия клип, машинки. Чао, чао!